Понякога решението не е кафе, а е по-добра лампа. Днес ще ви кажа как правилното осветление и цветовете в офиса могат да повишат вашия фокус, настроение и точността ви в работа. Студените тонове и бялата светлина стимулират фокус и яснота, но ако са прекалено силни, могат да доведат до напрежение. Топлите цветове и жълтата светлина предават един уют на помещението, но може да ви приспят. Комбинацията трябва да е балансирана. Стени с меки неутрални тонове и светлина близка до естествената. Типове осветление. Общото таванско осветление не стига. Настолните лампи помагат при индивидуална работа, тъй като има фокусирана светлина без отблясъци. Подовото осветление и стенните аплици придават дълбочина и уют на помещението, което е отлично за зони за почивка и срещи. Естествена срещу изкуствена светлина. Разбира се, че най-добрата е естествената светлина. Тя регулира биоритъма, концентрацията и фокуса на човек. Ако в офисът ви обаче няма достатъчно прозорци, използвайте LED лампи, които са с регулируема температура между 4000 и 5000 келвина. Сутринта залагайте на по-ярка, по-студена светлина, а следобеда на по-мека, по-топла. Повече идеи за вашия продуктивен офис влезте в сайта на officetrend.bg.